вашето минало няма по-загадъчна личност от тази на Боян Мага. Споменът за него е скъпа национална тайна и гордост. Образът му през далечината на 10 века излъчва обилни внушения. В тях трепти и смътно досещане за непостижима в своята забурена загадка. Легендата, поетическата и научната мисъл се спират пред неговия образ, отгадвайки възможните му черти с предчувствието, че те ще се обединят някога в истински портрет на един изключителен българин, който има голямо значение за нашия духовен живот. Някога отдавна, във втори век преди Христа, един от най-големите китайски историци Сън Мацян е казал: този, който не познава миналото си, не може да гради бъдещето си. Това касае изцяло и нашия народ. До ден днешен се чува официални изказвания по ефира на телевизията ни, на форуми на историци, че Боян Мага е имагинерна, митична личност и изобщо никога не го е имал, една легенда. Днес няма да правя премиера на книгата на Васил Кунев, макар че ще ви разкажа малко за нея. Днес ще ви разкажа за историческите факти, че Боян Мага е съществувал. И не само е съществувал, но е допринесъл за развитието на културата не само на нашия народ, но и на много големи народи и всъщност участва в твореца, в творението на бъдещето на човечеството. Има един голям известен автор, най-последният от великата школа на френските окултисти, казва се Рене Гинон. В една книга, наречена Символи на свещената наука, издадена в 1964 година след смъртта му, той казва следното: няма друга човешка цивилизация в историята на човечеството, както западната цивилизация, която построява своето развитие върху изцяло материалистичен вектор, изключвайки от съществуването си духовното начало. Под западна цивилизация се разбира тази, която е построена върху основите на Елада и Рим, а не Истока, който и до ден днешен има друго усещане за света. Защо ви казвам тези неща? Дойде време, след период от почти век и нещо, всички да усетим и да разберем, че не можем да си обясним миналото, ако използваме един от подходите. Подходите към света са два – екзотеричен – външен, езотеричен – вътрешен, таен и неразбран. Екзотеричната, материалистичната наука, която владее и нас, тъй като ние сме деца на такава цивилизация, не може да обясни в пълната си яснота всички събития, тъй като на нея и липсва духовния аспект на представата за нещата. Тук има една много интересна мисъл на пак известен автор Мери Палмърхъл, един от най-големите енциклопедисти и следователи на херметизма, на окултното мислене. Той казва следното: това, което е наричано езотерично, не е такова поради факта, че е тайно или не може да бъде изучено, а защото ние, съвременните хора, отказваме да го осъзнаем и разберем. Т.е. въпрос на състояние на съзнанието. Друг един голям автор, Марконидо Негро, обяснява екзотеричната наука като модел, който може да бъде обучен, преподаден, даден, а езотеричния като знание, което не могат да ви обучат, а то може да се получи единствено свише. Тази мисъл на Мери Палмърхъл ще ви напомня на края на лекцията, защото сами ще се учудите колко неща на нас, хората от 20-21 век, не ни стигат до съзнание. Не можем да ги разберем. За да обясним богомилското учение, трябва да го знаем този метод. Синтез и общност на обяснението на екзотеричната материалистична наука заедно с езотеричната наука. Древната езотерична наука
тая древна езотерична доктрина, тя има свое име, нарича се София Перенис или философия Перенис, вечната мъдрост. Тя съществува от през времената на всички цивилизации, минава през хилядолетия, минава през континенти. Тя не може да бъде убита, понякога изчезва от поле зрението ни, но винаги я има, понякога се появява по-силно. Тази философия на мислене, която не е предмет на тази лекция в момента, но да ви обясня, означава, че Вселената е разум, върховният създател, наричан от който искате природа, Бог, Вселена, то е разум, логика и свещена геометрия. Него, действието на Вселената може да бъде обяснено чрез учението на херметизма, може да бъде разбрано, когато се разбере, че окултизмът е наука и има строги принципи, а не измислица, и че макрокосмоса, Вселената и природата и духа, пълно негово отражение, микрокосмоса, човека, който е троичен, както е троична Вселената и представлява дух, душа и тяло. Духът е пресъздаден от действието на Върховният Създател и Вселена, душата е тази, която е вечна и преминава през времето, а тялото е това, което ние се намираме временно в поредното си прераждане. Тази доктрина я има във всички религии, повтарям, и във всички учения. В определени степени скрита, покрита, но ако човек има очи да вижда и уши да чува, той ще види. Всичко това ви го казах, за да повторя една теза, която от година и половина разказвам по лекциите, че богомилството като учение не може да бъде разбрано, ако не бъде разгледано и в езотеричния му аспект. До тук ние наблюдаваме учени и специалисти, които се стараят с принципите на материалистичната наука да обяснят една духовна наука. Тези знания могат да бъдат обяснени единствено в синтез, когато вземете материалистичните науки на езотеризма и ги съчетаете с духовните науки на езотеризма. Така. Самото богомилство. Години наред България е описано като социално явление на бунт на бедните срещу богатите, поне нашето поколение така го помним от учебниците. В последните години започна да пробужда душите на българите. Пътувайки и правейки лекции, аз съм изключително удивена и възторгната колко живи и жадни за знания са българите. И това ме радва, което означава, че каквото и да се случи, никога няма да бъде потулена жаждата за знание и познание. Преди каквото и да бъде казано за богомилството, както и да бъде разказано, човек би трябвало да знае какво е учението. Поне аз така си представям нещата. Ние имаме един извор, който буквално го има навсякъде, от книги до в интернет. Това е един българин, Антон Глобов от Златица, който в предговора на книгата си, издадена през 1935 година, и аз сега ще ви я покажа тази книга. Ето го оригинала. В тази книга той казва следното. Източникът, откъдето съм си послужил, за да изложа богомилското учение, така подробно в неговата същност, както съм направила в този ми труд, са две апокрифни книги на богомилите магове от средните векове. Тия документи бяха притежание по наследство на дядо ми Данчо Глобов от Етрополе. Едната книга беше написана на глаголиц, а другата с турски букви. Книгата, изписана с глаголица, представляваше една пергаментна старинност и изразяваше точното богомилско учение. Тук вече виждате следите. Да, верно е, че богомилите са останали недокоснати от турците, често 16 и по-късни векове. Верно е, че има множество книги на турски и трябва да се търсят в архивите в Константинопол, Истанбул, и нашите историци трябва там да търсят тия дири.
Виждате, че са били съхранени чак до началото на 20 век книги на Глаголица, описващи богомилското учение. Така че, да кажем, някой се оплаква, че нямало извори за богомилите. Има, но трябва да ги търси. Ще ги намерим навсякъде, когато желаем да търси. Един такъв извор, много ценен, се оказва студията на Васил Пундев, която описва всички исторически литературни извори, които могат да са съществували към 20 век, а до тъй днешен са почти същите, доказващи съществуването, дейността и живота на Боян Мага като историческа личност. Тук е момента да израза благодарност на един голям изследовател и български писател, който ми каза за тая книга. Нали знаете? От ухо на... От уста на ухо. Така се получи. Преди 4 години, когато видя, че аз започнах да правя поредица за извори за богомилите, Юрий Стоянов, това е изследователя на религиите и на сравнителните религии, на доста учения, който пише книги и на английски, известен по цял свят, и слава Богу, добър мой приятел, ми каза за студията на Васил Пундев. 3 години я търсих по антикварни магазини, къде ли не. Абсолютно изчезнала. Много неща изчезват. Случайно, нарочно, може би и не съвсем случайно, защото има съвременни учени, които крият книги, след това ги преписват и си слагат имената. И това е редовно състояние. Но най-накрая ми се усмихна късмета и лятото намерих книгата и тръгнах да я правя. Следващото ми усещане беше още по-шокиращо. Книгата е написана в 1920 година. Оказва се, че аз трябва да направя книга в книга. Защо? Защото той е цитирал изворите на всички езици, на които са били те. Веднага си задайте въпроса, какви са били българите тогава, в началото на 20 век, че еднакво добре са четяли старобългарски, староруски, руски, немски, френски, английски. Сега трябваше да направя така. Отварях една скоба и почвам да превеждам. И тя стана двойна книгата. Накрая направих тройна, защото вътре са цитирани над 70 изследователя. Историци, хроники, писатели, книги, които аз просто си направих труда да ви разкажа кои са. Толкова за книгата. Тя си тръгна по своя път, а аз съм щастлива, че върнах на българите името на Васил Пундев. Какво е той? Много голям български изследовател, критик, масон, член на ВМРО, без да е македонец. Иван Михайлов за него казва, чест му прави, че взима пушката без да е македонец и трябва да се бие. Участваме в големи битки. За съжаление, 4 май 1930 година по заповед на същия Иван Михайлов той е убит тук, пред Народната библиотека, посред бял ден, пред очите на деца и на всички. В името на каузи, политически, неясни, но този човек на 38 години загива. Може ли да ни даде, представете ли си колко изследвания и колко неща? Радвам се, че го върнах на българите. Сами ще се убедите какъв изследовател. И той не е изследвал само Боян Мага. Самата книга започва издирването на корените на Боян Мага. През древните хроники до авторите, които са му съвременници. Цитирам. Прочутия ли от Пронт от Кремона? Много често го виждам изписан как ли не. Той е бил епископ на Кремона и 2 пъти е пращан в Византия на мисии дипломатически. И в 2 пъти се сблъсква с представителите на българските царски семейства. Твърди се, че е влизал в тесни контакти с тях, откъдето спомените, които са запазени в хрониките, за нас са много ценни. Точно той твърди, че е виждал Боян Мага, изпратен на дипломатия, вече като княз Бениамин, изпратен на дипломатическа мисия заедно с брата си, Петър, и че той бил известен маг, който владеел способностите да превръща себе си и другите. Другите хроники, които са цитирани, са на Симеон Логотет, Георги Монах, Алберик Велики, продължителят на Теофан. Пълно изследване се прави
Кой е Боян Мага в слово за полка на Игор? Слово полко Игоревни. Това е един най-древният хроникьорски текст в руската действителност, написан е към 1185 година и разказва за похода на Игор срещу половците, където в началото на този древен текст започва с заспяване на Боян. Дългите изследвания на Васил Пундев и на всички изследователи, руски и български през годините си, възможно ли е този Боян, който е описан там като митичен певец с невероятни възможности, да е същия Боян, историческото лице от царската фамилия на Симеон? По принцип не е възможно, тъй като ги дали един век разстояние. Но сега ще видите по-нататък, че вероятно е бил негов кръвен наследник, т.е. от същият род. И всичко това, което се разказва за способностите, е всъщност наследствени способности, които са били дадени от роднина към роднина. Защото не може да знаем дали е бил точно негов внук, макар че някъде вътре в текста пише внука ти, което доказва, че е той. И накрая, за да спръса се това изследване на Васил Пундев, аз ще ви кажа, че огромно изследване на руски и френски историци, които са се занимавали с българска история. Между другото, не знам дали е известен този факт, но 9 и 10 век е изследван от всички френски академици и историци с много големи исторически изследвания. И оттам съвсем същата отгласа има в руската историческа действителност. По-скоро английските историци не са изследвали този период и ние сега, ползвайки главно английски език, си мислиме, че няма извори. А то не е така. Между другото, дойдохме до едно време, което е редно да се замислим за тия езици. Някога моите баба и дядо, светло им памет, аз съм от стари родове, възрожденски българи, ми казаха, уж чии езици, те са прозорци към света. Повече от всякога се убеждавам в това. Защото ако всички знаем тези езици, ще можем спокойно да четем всичко, няма да се мъчим и да чакаме издателствата да ни преведат книгите, а всеки ще може да търси изводите. Тук е една дума, ще ви кажа и за френски език. Този прочут език в момента е почти екзотичен. Някъде от 70-те години на 20 век той изчезна и аз си мисля, че може би не е случайно. Тъй като едни от най-големите книги изследователски на езотеричната доктрина, най-големите автори, които са изследвали тези тайни знания, включително до историческите хроники, са на френски език. И ако се загледате, ще ги намерите преведени на испански, на руски, но не и на английски, което също, как да го кажа, учете френски, ще имат още един прозорец към света. Така. Стигаме до този прочут проблем, който Антония е проблем, въпрос, който искам да опиша. Симеоновия век. България в 9 и 10 век. Какви са пак изворите, които разказват за този период? Лиот Прант от Кремона ви го споменах. Има един французин, Шарл Лебо, живял в 18 век. Той написва 22-томно произведение, наречено История на късната империя, защото така наричат Византийската империя. Представете си по изследване. Въпросното изследване, седмият том, е посветен точно на времената на Симеон и на всички събития, за които държа да ви кажа. Ето, титулната страница на тази книга. Аз ги притежавам. Точно благодарение на Шарл Лебо, между другото един достоен българин, началото на 20 век, е извадил от тези томове всичко, което касае България и е направил едно издание за България в книгата на Шарл Лебо. Между другото би трябвало да издаде, защото изглежда доста интересно като изследване. Точно Шарл Лебо описва какво се случва с синовете на Симеон след смъртта. И благодарение на него имаме дири за това. Още един много ценен извор има, който го знаят историците,
но фактически рядко се говори за него. Това е, което виждате, една прерисувана древна миниатюра и показва византийския патриарх Николай Мистик. Николай Мистик не е случайен човек. И после ще чуете защо и какво прави. Той е изключителен еродит. Този човек е бил в тесни контакти с Симеон като малък и с децата му след това. Съществува един документ, който се нарича Писмата на Николай Мистик. 30 от тях, слава Богу, са изцяло адресирани до Симеон или до неговите деца. Тоест абсолютен извор за българската история. Откъдето научаваме няколко неща. През 923 година той пише на Симеон: «Знае, че и ти любознателно препрочитваш книгите на древните». Тоест, Симеон се интересува от всички древни познания. На друго място Николай Мистик обяснява, че Симеон се отличава с несравнено благородство на душата, с здрав разсъдък, по-ум нямал равен на себе си, мразил злото, отвръщавал се от несправедливостта, бил украсен с всички добродетели. И животът му малко се различава от живота на пустинниците. Т.е. той обрисува портрета на един абсолютен мъдрец, на един посветен. След което, според думите на Николай Мистик, по времето на Симеон българската народност достига до върха на славата си, а съвременци на Симеон го сравняват с египетския цар Птолемей. Мисля, че това не бяхте го чували за сравненията. Естествено е, че такъв човек не може да не отгледа подобни на себе си деца. Симеон, син на Борис I, покръстител, цялата Крумова династия се отличава с невероятен интелект, знания и възможности. До един те са обучавани в Константинопол Магнаурската школа. Това е един много важен факт, който ще видите как се отразява в края на моите доводи на тази лекция. Известно е, че Борис I е имал син Владимир Расате, който после ослепил. Симеон е бил третия му син. Тук, ако изобщо се вижда, ще ви покажа въпросната Крумова. Единия вариант на династията, ето го другия. Според по-съвременни данни на Крумовата династия, Владимир Расате, след това се е бил син Гавриил, третия Симеон, след това е имал син Яков, две дъщери, Евпраксия и Анна. Анна е важна за нашето изследване. Симеон има син Михаил от жена, на някъде в историческите писания пише, че била с ниш происход и затова Симеон лишил първородния си син от царския престол, който кара Михаил да дига въстание срещу него, но това не е доказано. Петър, който става Петър, Иван и Вениамин, са деца от втората му, на Петър Сурсовол дъщерята, на знатен византиец, и има още две дъщери. Тези дъщери никой никъде не им казва имената. Един единствен извор, и това е Влад Пашов, един от известните последователи на Бейнсо Доно учителя, цитира Николай Райнов и казва, че дъщерята се казва Зоя, едната. Но никъде друга да няма това име. Защо ви ги разказвам тия неща, сега по-късно ще разберете. И много са важни за нашето изследване. Това е Борис I, моя лична снимка в манастира Свети Наум на Охридското езеро. Очите му са избодени по разбираеми причини. Но е най-древното изображение на Борис I, което имаме. След това ви показвам, а това е Симеон. И в момента виждате най-древното изображение на Симеон, което се намира в хрониката на Йоан Скирица. Това е богато илюстриран, иллюминиран ръкопис, който в момента се съхранява в Мадрид и затова се нарича Мадридският Скирица. Изключително ценно произведение с много ценни гравюри и даващи информации. Нататък стигаме до следващия син,
Иван. В случая виждате Иван Рилски. Т.е. сега ще ви докажа кой и къде и кога доказва, че Иван Рилски не е некой да е, а Иван сега не си е. Доказателствата се намират в една рядка книга на левкийския епископ Варлам. Намерих я също антикварна, изобщо да живеят антикваристите. Ако не са те, не мога да намерим нищо. Книгата е издадена в 1921 година. Варлам Левкийски, със светско име Величко Димитров Константинов, е български духовник, епископ на Българската православна църква. Той е назначен за викария на Софийски митрополит и от 1924 до 1929 година е игумен на Рилския манастир. Некой да е. В неговата книга намираме едно доказателство. Списание Български църковен преглед, книжка 8 от 1898 година, пише, че през 1852 година двама брати от Рилски манастир заминали в Русия по покана на видни, богати интелектуалци, които искали да разберат и водили разговори за историята на манастира и биографията на манастирския патрон Свети Иван. И въпросите, които задавали, били как трябва да се разбира обстоятелството, че Свети Иван отказал да се види с цар Петър. В Русия много са се интересували от това. Нишката ще разберем защо. По-нататък в тази книга Варлам описва и цитира така споменати от мен Шарл Лебо. И там се казва: Иван Петровия брат направи заговор с няколко боляри против царя. С две думи. Заговорът е направен, тъй като Петър се жени за дъщерята на византийския император Мария, която я прекръстват на Ирина, и никой не е доволен в България от това плътно византийско влияние в нашия двор. Петър е бил много нежен, много духовен и интелигентен човек, нямал е войнското чувство на баща си Симеон и в българските среди настъпва един срив между състоянието на пълна бойна готовност за една мощна държава по времето на Симеон и на една пропадаща в спокойствие, тишина и под влиянието на Византия България по времето на Петър. Това причинява доста войнски събития от типа на въстание на Михаил, първия брат, който се е дислоцирал в Южна Струма и накрая просто случайно замче умрял и никъде не пише как е умрял. Това дава основание на няколко историци да смятат, че Михаил е може би Боян. Има такива версии, че те са едно и също лице. Сега ви говоря за второ въстание, което го дига Иван. Арестуват го, затварят ги в тъмница, всичките са убити и съратниците му, той като царски син е бил облечен в монашески дрехи и другите са заклятници и измряли, а той, това го пише Шарл Лебо и го цитира Варлам, Роман Лакапин, римски византийски император, изпраща нарочно хора в българския двор, за да, да присвоят, да откраднат Иван, защото му е трябвало като кос срещу собствения му брат Петър, за да владее влиянието на България. Откарват го Иван в Византия, но не го убиват. Това вече го разказва Марин Дринов, също един голям наш възрожденец и историк, продължава Шарл Лебо. Иван го приели с почести, оженили го за арменска благородничка и дотам приключва историята, видимо той бил много доволен. Но явно май не е така. Какво пише нашия левкийски епископ Варлам? Твърде е възможно монахът Иван, брат на Петър, отсетне недоволен от всичко да се е завърнал в Византия, от Византия в България, където е бил заставен да се крие от място на място, все по-неизвестно и по-пусто и все по-далечно от царския двор. Много факти има, които идат да подкрепят това мнение. На първо място това, че Свети Иван е бил широко образован човек, който се вижда от собственото му писмо до брат му Петър. Ето откази от тая книга на левкийския епископ. Това са писмото на Петър до Иван и на Иван до Петър. Съхранени са в тая книга. А това е фреска върху
метоха, орлица, който се намира на 100 метра от Рилския манастир, където е нарисувана имагинерната среща на двата върха на Иван и Петър. И продължаваме какво пише Варлам, епископ Варлам. Второ, упоритото му нежелание на Иван Рилски да се срещне с царя и пълни отказ на цар, забележете, което в уния времена е почти невъзможно да бъде направено. Трето, отказа му да съобщи на овчарите и на съратниците наоколо, къде е бил роден, това е факт. Четвърто, голямото желание на цар Петър да го търси и да се срещне с него, което също е странно, защото един цар ще търси един учелник в дън гори Талинейски. Пето, съдържанието на писмото на цар Петър до Иван, в което той ясно описва, че са имали мъки и страдания, и отговора на Иван, който казва: кажете на царя това, говори брат ти, брате мой, пише го в писмото. Не с единия хляб човек живее, или ако исках да имам злато и сребро, защо дойдох в тази пустиня? Тази книга е издадена в събранието. Издадахме в 30 броя иллюминирано издание за специални цели на един орден в България. В момента, подвързана в кожа, един брой от нея се намира в параклиса на Антарктида. Професор Плимпирев лично отнесе там и един брой се намира в библиотеката на ООН. Смятам и вярвам, че в най-скоро време тази книга на Варлам ще ви я дам в достъпен вариант. Не безкрайно иллюминиран, изкожени подвързи, за да може да прочетете това издание. С това, което ви разказвам до тук, мисля, че дава достатъчно основание да кажа, че ако някой иска да търси кой е Иван Рилски, да се обърне към библиотеката на Рилски манастир, където се пазят много тайни, да попита Светата ни църква какво става. Но книгите, както истината, не могат да бъдат скрити. Все някой някъде ще намери някоя антикварна книга или някоя друга, а книгата ви води до книга. Това беше и за Иван. Проследявате нишката на това безкрайно ерудирано семейство, защото това е много важно и ще разберете защо. Стигаме до Боян. Сега ще ви първо да ви обясня защо е наричан мага. Няколко пъти обяснявам в лекции, че маг произхожда от магус, което означава мъдрец, познавач на истината. Знаеш тайните, а не значи магиосник. Магиосник е човек, който използва познанието за ниши цели. В български език е станала такава обърквация, че една велика книга на Жан Повел и Жак Бержие, Утрото на маговете, е години продавана и превежена с името Утрото на магиосниците. Значи, доста е голяма разликата какво искат едните и какво правят другите. И забравих тук на едно място да ви кажа, че в легендите за Иван Рилски и песните за него той често е наричан мага. Забележете, тази име маг се среща и при Иван, и при Боян. Между другото се среща и в доста хроники за Свети Йоан Богослов. И в Евангелията му да видите, че е наричан мага. Също по този начин, не магиосник. Знаеки, че тази книга на Васил Пундев така случайно не ми беше дадена от Бога, потърсих какъв ключ има в нея. И го намерих. И там какво пише. Преди освобождението, един друг писател, това го пише Васил Пундев, Димитър Енчев, съставител на първия български учебник по химия, 1871 година, пише следното. Статийката се нарича «Значението на химията като наука». Химията обяснява онова, което преди не е било необяснимо. Магията и врачуването се преобръщат просто в химически опити. Тайнствия мир на чародейството излиза наголо, пламеняещите, чарующите кръгове се преобръщат на фосфорически, а чародеите и магесниците на хора, запознати с химията. Хора, които много пъти
не са искали да спечелят славата на черноризници или чернокнижници. Кой не е чувал имената на Брус и на Български и Бояна, които са били ни повече, ни по-малко, освен любители на химията и астрономията, в очите на народа са били смятани за чернокнижници. Ето ви едно много важно доказателство. Димитър Рачев, Русе, 1871 година. Откъде има тази информация? Може да се гадае, може да се тълкува. Система, която пренася познанието, е така нареченото египетско масонство на Мемфис и Сри. Това в дългата верига на древната езотерична доктрина, минавайки през вековете, стига и до него. Негов създател и обединител е Мазини и Гарибалди. Те създават и движението Млада Италия. Като Млада Турция променя изцяло историята на Турция. Като Млада България виждате Раковски в действие. Всичко това се развива в тези времена и предизвиква колосални революции в Европа и в света, които променят света. А това е проява на тая древна езотерична доктрина, на нищо друго. Има данни, които могат да се намерят в архивите на света, че 3 години преди българското освобождение от турско робство, 1873 година, в Русе и Разград е действала такава херметична масонска ложа, което означава, че е знаела много тайни и много информации, какъвто член е бил и Раковски, която в момента архивите се пазват в Румъния. Има ги. Тук може би се струва странно Васил Пундев, както видяхте, също е масон. Т.е. той също има информация. Имаме други представи за масонството в наше време, но той е също част от древната доктрина и носи при нас легендите. И след като аз видях, че се стига до алхимия, сега тук просто с две думи ще ви обясня. Древната езотерична доктрина пресъздава и обяснява херметичното учение. Него може да го разберете, ако познавате законите на окултизма като наука. Тези закони действат основно през принципите на херметизма, така добре обяснение от Уилям Аткинсън в прочутата книга Кибалион, където първият признак е принцип на аналогията и изразен в изумрудения скрижал на херметичния лист, каквото горе, това и долу. И всичко това се задейства през механизма на няколко науки, наречени алхимия, т.е. науката за трансмутация на съзнанието, превеждането му в състояние на друго, естествен, магия, науката за възможността да управляваш съзнанието, кабала е връзката между тях, истинското изначение, и връзката на всичките тия знания с дървото на живота, което е естеленската идея за мъдростта. И всичко това може да се задейства през психургия и теургия. Теургия е връзката с космическите сили, психургия е силата на провеждането и действителността. Всеки посветен в тези знания има уменията да той е магнетизор, лечител, притежава състояние да ясно вижда и ясно чува. Тези хора, така като ви го описах на по-научен езотеричен език, всъщност не са ли магове? Точно те са. И тези хора не могат да бъдат магове, ако не притежават изключителен интелект, познание, знание и са усъвършенствали личността си. Следващата интересен факт, който сега ще ви разкажа и който на мене ми излезе, докато подготвя книгата, не е таен и не е скрит и всеки би могъл да го намери. Ето ви един надпис. Сега може би повече от вас ще го чуете, просто ще видите, че информация има за него, но никой не говори. 1964 година един археолог и изследовател, наречен Висоцки, реставрира апостолическия параклис на света София в Киев. Който няма... Аз нямах представа за това,
че е било практика много важни неща, събития, документи да бъдат изписани като графити по стените на фреските. И така в Света София има над 77 000 такива надписа, които също са исторически свидетелства. И в апостолическия параклис на фреската на Свети Онуфри той намира един текст. Ето. А този текст гласи горе-долу следното. На 30-я ден на месец януари, зато и за смяходера, че не сте 31-ви, точно почти тогава, денят на Свети Иполит, княгиня Всеволодова купи земята на Боян в Света София в присъствието на всички свещенослужители. И тази земя, не го продължавам в текста, е струвала 700 гривни. Започва се изследване. Няма да ви изреждам, нямам толкова време, колко историци руски започват да изследват. Това много пари ли са, малко ли са. Коя е княгинята? Па тя е вдовица ли е, па не е. И стигат до няколко извода. За да кажат Боян, в уния времена това или е ниш, или е свещенослужител, или е от царски род. Значи не е ниш, след като продава земя или нещо му се продава. Не е свещенослужител по всичко личи. Остава, че е член на знатно семейство и на царски род. Другото, което почва да изследвате, къде се среща това име Боян. И изведнъж вижда, че това е етническо българско име с древни корени. И през това време започва да откриват разни документи, много интересни. Боян се среща в два писани източника, свързани с произхода му от Велики Новгород. Значи, в единия, Новгородската първа летопис, два пъти е споменат като Бояна Улка, в връзка с дарение за църквата на Свети Димитър. След което, втория документ, значи, това са данни от по-късно време, т.е. не става дума за нашия Боян, а за наследници негови, за чистото име, което се носило. Втория документ също датира от 1266 година и се споменава, че там на някакво историческо събитие присъствал и Боян с цялата му знатност. После, друг такъв много важен документ, който искам да ви кажа, е, че са открити три ръкописа от археолози в Новгород, в които датират от времената на 10 век. И тези три ръкописа са написани върху брезов пергамент, много е важно това, не върху дъщици или нещо друго, където ясно и точно е споменат Боян. Така, сега, след като ви дадам горе-долу информацията, ако някой се интересува, не мога да влеза в подробности, кой какво изследовател е правил, ще ви обясня какви са изводите на руските историци, на по-голямата част от тях, какво е правил Боян там. Между другото и наши историци се занимават с това, обаче аз лично присъствах преди година и половина на конференция на тема Богомилството, и тук има други хора, които присъстваха, където официално зададаха въпрос на български историци. Били ли са богомилите в Русия? И те казаха, няма такава информация. Но изобщо не няма, нали? Никъде не е намирана. И тук стигаме до следните данни. Значи, аз ви преразказвам какво се доказва. Някъде в хрониките на Лил от Пронти и другите изведнъж се вижда, че когато почват Иван, Михаил да дигат бунтове срещу Петър, Боян изчезва от политическата сцена. Просто го няма. И след това ние разбираме защо го няма. Някъде около... Аз също забравих това да ви кажа, че по всички данни излиза, че той е роден около 910 година и вероятно вече е бил мъртъв към 960 и 50. Т.е. някъде дирите му се хващат за 40 години. Около 925 година се смята, много спорове течат за това, че е родена великата княгиня Олга на Киевска Рус. Сега ще се върнем на тази интересна тема. Варягите, които заселват земите на Новгород и създават Киевска Рус. Най-различни хроники. Мавро Урбини твърди, че са славянски племена.
Други хроники твърдят, че са скандинавски племена. Но както и да е, Рюрик създава нещо като царство, заедно с един свой много интересен съратник, който вероятно е бил нещо и като, как да го кажа, като жрец на ония времена, и той се нарича Олег. Само че Олег е всъщност Орвард Олд, герой от древните саги, или Хелгу. Това е легендарен варяжки военачалник, но и маг. Навсякъде се пише, че този човек владел изключителни знания и може всичко. Когато се ражда Игор, сина на Рюрик, Олег става негов наследник и в един период и княз на Киевска Рус. И тогава има данни в хроники, където се казва: Олег отива да му търси жена в Константинопол. Но видите ли, така просто няма никаква подходяща принцеса. И той, за да не се връща с празни ръце, така минал покрай България и там си намерил една принцеса. Така описват нещата. Всичко, което пишат, е някакси в унижение на нашия народ. Нещата изглеждат доста по-различни. Ясно и точно вътре в хрониките пише: Игор си взе жена от българите. И тази жена беше от Плиска. Големите спорове. Плисков ли е в Украина, или е един град от Скандинавия и така нататък. По всичко личи, че това е богатия, голям български град Плиска, който е бил предишна столица на България. Тази жена, друга да го пише в повест времен на Ихлет. Пак се сетих, че превеждат началната хроника. Почути също да нарича така на български, ами от английски, праймари хроник. От кога ще си превеждам от английски и руските хроники? Повест времен на Ихлет се превежда повест от миналите времена. Другия голям екос след слово Полко Ригори. И там е написано, че Олга, която е Елена, пристига в Киевска Рус и личи, че тя е върховно образована и християнка. И тя донася християнство в Киевска Рус. Тези учени, които застават върху темата, че Олга е българска княгиня с име Елена, и тук вече започват версите. Чия княгиня? Първи вариант – дъщеря на Владимир Расате. Втори вариант – брат на Симеон. Втори вариант – дъщеря на Анна, сестрата едната на Симеон. Третия вариант – че е една от дъщерите на Симеон с неизвестните имена. А спора, коя е тях, всъщност не е спор, трябва години. Още трябва да го търси някъде във времето. Една от всичките. Но Боян, който се явява или не е братовчет, или не е брат, официално тръгва от царския ни двор да съпроводи княгинята, защото всъщност той съпровожда и културата на цивилизованите народи, Византия и България, в земите на невежите, както са ги наричали, на езичниците. Тоест, това е една цивилизационна мисия, която тръгва за Киевска Рус. Стигайки до Киевска Рус, той отнася със себе си огромно количество ценни книги и документи. И сега ще ви разкажа за какво по-точно става дума. Съществува една книга, наричана Святославовия изборник, 1073 година. Святослав е сина на Олга и на Игор, великият княз Святослав. Абсолютно доказано пише навсякъде. Тази книга всъщност даже не е препис, а това между другото забравих, докато говоря. Това е Игор, също древна хроника. Това е много древно изображение на Олег, мага. Това е княгиня Олга, изографисана на Света София. Сега след малко се върна на тия важни неща. Това е Света София, Великия храм. И ето го Симеоновия изборник, т.е. Светославовия изборник. Открит е в 18 век в много Иерусалимския манастир. Не се изнаяли за него, виждате късно ги откриват. И ясно е доказано, че името Симеон е изчегъртено и върху него е написано Светослав. Т.е. той даже не е бил преписан.
изключително красив ръкопис с всички гравюри и така нататък. И какво представлява той? Уникална енциклопедия, съдържаща знание за физика, математика, астрономия, химия, алхимия и каквото искате друго. Енциклопедия, 380 статии, философия, мисли. Това е била личният екземпляр на Симеон, който е превеждан от отци на църквата, авторите, и който е бил правен за дома на Симеон, за обучение на тях, на децата и на всички други. Уникално произведение. Руската академия на науките има копия от двата изборника. Защо са два? Монаха Иоанн, който го е преписвал или нещо го е правил, част от материала го е направил след 3 години в така наречения Светославов изборник 1076 година, който съдържа такива невероятни размисли за живота, които като ги прочетете и ги сравните с Corpus Hermeticum на Хермес Трисмегис, едно към едно изразяват същата философия. Нали, това е идеята, че тези семейства са били обучени, отгледани, изобщо културата на древния херметизъм е била в кръвта им. И какво се случва? Княгиня Олга, голям спор тече кога е строена църквата Света София. Съвсем доскоро вече излезаха данни, че тя е преди 1000-та година, т.е. в периода на живота на княгиня Олга. Нещо много интересно, в което ме излезе в изследванията. 10 свещени храма има в света, в които съществува свастиката като орнамент. Единият е Света София Киевска. Защо? Ами тук е момента да ви кажа, че свастиката е древен праисторически символ на света. Има намерени по пещерите от 35 000 години преди новата ера. И знаете ли какво изразява? Това е символа на върховното развитие на Вселената. Завихрянето на потока на живота. И такъв знак не може да има в християнска църква, ако тези, които са изстрадали, не са били наясно, че и самото християнство е част от тая идея за върховната сила на Вселената, която задвижва силите на самата Вселена, и тези сили са и в нас като хора. Това е цялата идея. Така, горе-долу мисля, че ви изразих доста интересни неща. Мога да ви цитирам и други подобни, но да не затягам нещата, минавам към изводите, които са езотерични. Затова започнах така своето изложение. Идеята на тия изводи е да се разбере защо историята трябва да бъде гледана. Ето го Светославови изборник като книга, виждате как изглежда. Защо тази история трябва да бъде разглеждана в двоен аспект? Така, ще дойдем и до този човек. Древната езотерична доктрина София Перенис през вековете се пази и предава от една организация, един орден, както искате го наречете, който се нарича Орденът на изтока на Розата и Кръста. Следите историческите на този орден изобщо не са трудни да бъдат намерени и стига човек да търси. Появяват се в 1170 година при Алексий Комнин, обаче дълбоко назад в историята стигат до императора Шока в Индия, 297 година преди Христа. Той е внук на прочутия Чандрагупта Маурия, създателя на империята Маурия. Има една вариация на легендата, че това братство е създадено още по-отдавна, след голямата битка, описана в Махабхарата, където има и извънземни летателни апарати и огромно кръвопролитие. И след тая битка хората се потресли от ужаса и решили, че трябва да променят нещо. Идентична е случката с императора Шока. Той приема будизма след битката при Калунга. Там са убити 200 000 души. Той не преживява мъката и страданието и решава, че трябва да направи всичко възможно да спре безмисленото кръвопролитие на света. И създава
идеята за общност от хора, които трябва да съберат цялото човешко познание и да го пазят до тогава, докато човечеството се научи умело да ползва науката. Мисля, че и в момента още не се е научил. Нали? Има една телеграма на Айнщайн, където той е пращал до американското правителство след бомбите в Хирошима и Нагазаки, където изкарва цялата си мъка от това, че неговата теорема и неговите изследвания стават първопричината за човешкия страх и убийство. Въпросният орден, който създава Ашока, е наречен орденът на деветимата неизвестни. Защо са девет? Защото са девет вида познания, които се пазят в девет потока от натрупване на знания и в девет тайни велики книги. Кои са хората, които първи си позволяват, така как да го кажа, обществено да разкажат за това нещо? Иначе следи във времето, може би преди да ви кажа кои са хората, ще ви кажа кои са хората, които са били членове, за които вече ясно се знае. Прочутия патриарх Силвестър II. Прочитайте и вижте какъв уникат и интелигент е бил. Леонардо да Винчи. По същия начин Робър Фуд, Михаил Майер, легендата за Кристиан Розенкройц, той също е член всъщност на този орден. Можем да стигнем до по-съвременни времена, включително хора като Айнщайн, не е бил случайен. Където и да ви намерите във времето, това са хората, които са имали прочут интелект, невероятно знание, пазители са на знанието, давали са добро на хората, но се грижили това познание да не бъде докосвано за лоши цели, а да бъде пазено за съзидание на човечеството. Човекът, който първи написва така официално за това братство, е Луи Жак Орио, френски дипломат. Бил е френски консул в Калкута по времето на Наполеон III, голям писател. И в неговата книга «Спиритизмът в Индия, факирите магове» за първ път описва въпросните хора, наричани върховни непознати, супремо си инкогнито. Другият, за който става дума, се нарича Талбот Мандей, който през 1927 година, Жак Орио през края на 19 век, а Мандей през 27 написва книгата «Девете неизвестни». И точно на Мандей дължим обяснението какви са били посоките на тези книги тайни, на това познание. А те са били, сега вие ще се учудите, но знания за технологията на психологическата контакти между хората, психологическа война и пропаганда. Другата втора е била чиста психология, третата е била микробиология, четвъртата е трансмутация на металите и влиянието на алхимията. Петата е била начините за комуникации извънземни и земни. Шестата е била тайните на гравитацията и така, така нататък. Защо ви говоря за този орден? Някъде към 8 век, 7, в този орден през цялото време има седалище, където силно развива тези знания. Това са били центрите на знания. Към 8 век, 7, това е била Сирия. В Сирия се събужда огромно натрупване на тия познания и това съвпада с развитието на манихейството. През това време започват да развиват Константинопол. Константинопол и Магнаурската школа не са просто Магнаурската школа за знания. А това е било мястото, където определени, достойни и можещи хора са били посвещавани в тия знания и на тях им е било давана силата да ги пренасят във времето. Този орден, тайното му седалище, легендарно, се намира между Тибет и Монголия и това е мястото, което се нарича Агарда, което по-късно Рьорик нарича Шамбала. Първият човек, който пише за Агарда, се нарича Ив Сен Далвейдър, маркиз. Неговата книга, описваща въпросното място, се нарича «Мисията на Индия в Европа». Самият той написва, че тази книга са дошли при него хората, които са му дали тези, са му забранили да я публикува. Тиража е бил унищожен.
И забележете се, смъртелов не кой да е, а Жераен Кос, доктор Патюс, така наречения патриарх на окултите науки и създател на толкова много ценни знания, намира, аз ще се усмихна, точно той намира ръкописа и го публикува. До ден днешен тази книга може да четете, има издадени, вече говорихме за езиците. Аз обичам вечета, не съм я предала още, там има едно място, де човек може да настръхне. Докато Европа не разбира Азия, няма да има мир на света. Ами май се намира на същото, нали? Нищо ново под слънцето. И след Ив Сен Далведра, ето го Ив Сен Далведра, до ден днешен този орден си върви. Но идеята на тази лекция не е да ви разказвам за ордена, който се пресъздава в образа на пресвитер Йоан, тайната държава на християните в Азия, а за нещо друго. По всички данни, по всичко изнесено, личи, че фамилията на цар Борис I Покръстител, на Симеон I и на неговите деца, са били обучени, отгледани в тази школа на този орден на знаещите на изтока и не случайно Николай Мистик е бил техния, как да го кажа, пазител. Мистик на старовизантийски означава личен секретар на императора. Затова е наречен така. Но да се замислим дали пък само затова е наречен така. Но той е бил един от редките изследователи на тайните мистични знания. И той е посветил Вавел в тия знания и Симеон и децата му. Да кажем, че тъй като всеки има собствени данни, всяка личност е различна, на своя лично остава и на прераждане. За мен Боян Мага е бил с детето или човека, който е бил с най-силната енергийна възможност да пренесе тези знания и да създаде учение. И точно той става основополагащия камък на учението на богомилството, което аз наричам средновековен възход на древната езотерична доктрина. Защото тази доктрина тогава достига до българските земи, които не са просто обикновени земи. Всички посветени, всички по света знаят, че тази земя е специална, ползвана е от десетки хилядолетия за алхимични трансмутации на съзнанието на земни и извънземни цивилизации. И бъдете спокойни, тая земя ще е пази Бог, защото е много специална. И стигайки до тук се философият Перенис и древната езотерична доктрина, тя получава невероятния възход, наречен богомилско учение, което след това тръгва по света, знае, отива на запад, създава Катари, създава просвещението, събужда духа на Европа. Но, току-що ви доказах, че тръгва на изток, към земите, където е бъдещето на човечеството и заедно с вещите и посветените от Скандинавията, от севера, поставят основата на бъдещата руска държава, на панславянското бъдеще, което всъщност е шестата епоха. И тук дойде времето да приключа и да ви кажа, какво казва Мейли Палмърхол? Езотерично е това, което не приема съзнанието ни. Този, който не ми повярва, явно не мога приема съзнанието. А въпрос е на състояние на мислене. Аз бих казала нещо друго. Поставяме, отварят ми се очите, защото се промени времето. Дойде времето да търсим. И не случайно в 1945 година в Нахамади намериха ръкописите от Нахамади. А там се намира Евангелие от Тома, където думите са. И кой Исус каза, и който търси, да не спира да търси. И когато намери, ще се потресе. И когато се потресе, ще се въодушеви. А когато се въодушеви, ще се възроди. Ето това е идеята. Един катар, последния катар, Гийом Белибаст, 1317 година изгорен на Светелин замък. Неговите думи като пророчество, знаете ли как се ги Вионер не го каза това? След 700 години ще цъфне лавровото дърво. Минаха 700 години. В Петрич бяхме при едни приятели, които искаха от нас да направим лекция.
И аз се възторгнах, защото този, който ни покани, накрая дойде и каза: а знаеш ли какво значи това пророчество? Какво значи, че лавровото дърво ще цъфне? Ами това, че се поражда желанието за знание в българите. И вие всички сте доказателство, че Гийом Белибаст е бил прав. Колкото повече търсим и не спираме да търсим, за да се възродим и въодушевим, това повече ще ни прави истински духовни хора. Аз казах, благодаря ви за вниманието.